Лукас е отгледан от баба си Хелена без много информация за родителите си. Въпреки че момчето питаше, бабата винаги отговаряше, че майка му е починала, а баща му е напуснал града и никога не се е върнал. Все пак Лукас беше отгледан с любов, докато неочаквана болест порази Хелена, принуждавайки го да бъде изпратен в дом за деца. Въпреки трудностите, Лукас никога не се предава и за кратко време в приюта намира начин да избяга всяка вечер, за да печели пари с пеене, с цел да плати операцията на баба си. Той обаче никога не би си представил, че животът му ще се промени завинаги. Лукас, 14-годишно момче, започва да живее сред дългите коридори и тихите дворове на сиропиталище в Флорианополис. Домът за деца до тогава е място, белязано от спокойна рутина, но и от липсата на семейно присъствие. Въпреки младостта си, Лукас вече носи тежестта на голяма отговорност на плещите си. Животът му се промени драстично през последните няколко месеца, откакто баба му Хелена се разболя. Тя била единственото му семейство и новината, че се нуждае от спешна операция, съкрушила младия мъж. Без средства да покрие медицинските разходи, Лукас се оказа опустошен, не знаейки как да спаси жената, която го беше отгледала с толкова много грижи. Тъй като тя вече не можеше да се грижи за него, момчето беше изпратено в приюта. Една дъждовна сутрин, докато гледаше през мръсния прозорец на дома си, Лукас усети вълна от отчаяние, примесена с искрица надежда, тъй като знаеше, че трябва да направи нещо необикновено, за да спести пари. Докато разглеждаше кутия с спомени, които държеше под леглото си, Лукас намери стара снимка на Хелена, неговата баба, усмихната на сцената с микрофон в ръка. Това накара спомените за нейния певчески талант да се върнат. Винаги беше пеел на баба си, изпълвайки стаите на малката къща, в която живееха с музика и радост. Сега този талант може да е ключът към спасяването на Хелена. Спомняйки си страстта на баба си към музиката, Лукас решава, че трябва да намери начин да се представи пред публиката, тъй като това е единственият му шанс да спечели пари. След разследване, той открива местен ресторант, наречен Чураскария до Сабор, който рекламира изпълнение на живо. Това може да е мястото, където гласът ви ще бъде чут и, кой знае, това също ще ви спечели финансова стойност. С непоклатима решителност, той реши, че ще отиде там на следващия ден. Веднага щом стекхаусът отвори врати, Лукас пристигна в облачен следобед. С гостоприемна и изискана атмосфера, мястото изглеждаше много далеч от ежедневието и в приюта. Лукас наблюдаваше сцената, докато се приближаваше до гишето, където Пауло Алмейда, собственикът, внимаваше за движението на клиентите. Пауло, мъж на средна възраст с твърда осанка, имаше поглед, който разкриваше щедрост, скрита под строгата фасада. Лукас се приближи с смесица от нервност и надежда. „Сър, имам нужда от работа“, започна той, опитвайки се да запази гласа си спокоен, но очите му издаваха отчаянието, което се опитваше да прикрие. Пауло повдигна вежда, видимо изненадан от присъствието на дете в тази среда. „Ти си просто момче“, отвърна той със съмнение. „Това не е място за деца“. Лукас не позволи това да го разочарова. „За изкуството възраст няма. Мога да пея. Моля, дайте ми шанс. Наистина имам нужда от тази възможност“. Пауло огледа Лукас с критичен поглед, но нещо в решителността и сериозността на момчето го накара да се поколебае. Знаеше, че е необичайно някой толкова млад да бъде толкова решителен и това събуди в него смесица от любопитство и състрадание. „Добре“, каза той накрая с въздишка, „ще те чуя как пееш. Ако имаш специален талант, ще ти дам шанс“. Лукас си пое дълбоко дъх, усещайки облегчение, примесено с тревога. Това беше възможността, от която се нуждаеше. С затворени очи за миг, той се приготви да използва гласа си, не само с талант, но и с надеждата да спаси живота на тази, която обича най-много. Той пое дълбоко дъх, усещайки тежестта на отговорността върху раменете си, и затвори очи, сякаш търсеше интимна връзка с песента, която щеше да изпълни.
Избраната от него мелодия започна да се лее от устните му с яснота, която изненада всички в ресторанта. Когато Лукас започна да пее, средата в чураскария до събор сякаш се превърна в магическо пространство. Гласът му, макар и млад, имаше дълбочина и интензивност, изпълвайки стаята. Всяка нота беше произнесена с точност и всяка пауза беше белязана с нотка на истинско чувство. Музиката сякаш не само прониза пространството, но и докосна сърцата на всеки присъстващ. Клиентите, задълбочавайки разговорите си и наслаждавайки се на храната си, постепенно замлъкнаха, привлечени от красотата на представлението. Мърморенето на разговорите отстъпи място на внимателно и почтително слушане. Следващите няколко минути минаха сякаш бяха секунди и когато Лукас свърши, последният акорд отекна в ресторанта и във въздуха се възцари смаяна тишина, изпълнена с възхищение. За кратък миг сякаш времето е спряло. Тогава сякаш магия беше развалена. Стаята избухна в неистови аплодисменти. Пляскането отекна с интензивност, която отразяваше споделената емоция. И много от посетителите бяха на крака и ръкопляскаха ентусиазирано. Пауло, който беше зад пулта, наблюдаваше изпълнението с израз на дълбока изненада. Той познаваше много таланти и беше гледал много изпълнения, но искреността и силата на гласа на Лукас бяха неоспорими. Когато аплодисментите най-накрая започнаха да стихват, Пауло се приближи до Лукас с усмивка, но и с изражение на сериозност. «Имаш талант, момче», каза Пауло. Гласът му изпълнен с смесица от възхищение и авторитет. «Ще ти дам работа, но при две условия. Трябва да поддържаш високите си оценки в училище и не можеш да казваш на никого за тази сделка. Разбираш ли?» Лукас, все още задъхан и с повишен адреналин, почувства вълна от облегчение и благодарност. Знаеше, че това е шансът, от който се нуждае, за да събере парите за операцията на баба си. «Разбирам, господин Алмейда», твърдо отвърна Лукас. «Ще изпълня уговорката. Благодаря много». Пауло кимна, доволен от отговора на момчето. «Отлично, така че отутре започвате. Нека да поговорим за подробностите, но искам да знаете, че въпреки правилата, аз съм тук, за да ви помогна с каквото мога». Лукас напусна стекхауса с чувство на нова надежда. Докато се връщаше към заслона, тежестта върху раменете му се стори малко по-лека. Нощта, която падна над Флорианополис, изглеждаше по-приятна и Лукас беше решен да се възползва от всяка предоставена му възможност. Веднъж в приюта готвачката Клара беше почти майчина фигура за всички момчета и момичета, които живееха там, но нейната специална привързаност към Лукас беше нещо, което всички забелязаха. Тя беше на около 50 години, с сива коса, прибрана назад на обикновен кок, и имаше гостоприемно присъствие, което караше всички да се чувстват сигурни. Гласът ѝ, винаги мек и пълен с разбиране, сякаш предлагаше утеха, която много от обитателите на дома не можеха да намерят другаде. Същата вечер, когато ароматът на вечерята се разпространи из кухнята, Лукас, с нервен поглед и аура на потайност, се приближи до Клара. Готвачката подреждаше приборите и приготвяше десерта за деня, задача, която често я разсейваше от ежедневните й грижи. Лукас изчака и последното дете да напусне кухнята и с поглед, изпълнен с решителност, се обърна към нея. «Клара, трябва да ти кажа нещо», започна Лукас с лек треперещ глас. «Намерих работа в чураскария до събор. Господин Алмейда ми даде шанс да пея там». Клара повдигна вежди, изненадана и притеснена едновременно. «Работа? Но ти си толкова млад. Лукас, всичко наред ли е? Няма ли да ви е трудно да балансирате обучението и живота си тук у дома?» Лукас поклати глава, очите му бяха пълни с надежда. «Ще се стремя да поддържам оценките си и да изпълнявам задълженията си. Имам нужда от тази работа, за да помагам на баба си. Тя е много болна и искам да направя всичко възможно, за да платя операцията й». Клара въздъхна. Меките й очи се изпълниха със съчувствие.
Тя знаеше, че Лукас е решително момче и неговата загриженост не беше само за самата работа, но и за необходимите усилия и жертви. Ако си толкова решен, тогава ще ти помогна, каза тя с насърчителна усмивка. Но трябва да ми обещаеш, че ще внимаваш. Не искаме да бъдете наранени или претоварени. Лукас се усмихна с облегчение и кимна бързо. Обещавам, Клара. Просто имам нужда от малко помощ, за да изляза от приюта през нощта, без другите деца или директорът да забележат. Готвачът се замисли за момент и се съгласи. Ще ти помагам да се измъкваш всяка вечер, след като другите деца заспят. Ще ти отворя задната врата. Това е най-дискретният начин. Планът беше готов. Всяка вечер, след като светлините в коридора изгаснеха и тишината доминираше в дома, Клара се подготвяше за ритуала да позволи на Лукас да си тръгне. Със всяка стъпка усещах смесица от гордост и загриженост. Това беше задача, която включваше шепот и внимателно движение. На свой ред Лукас изпита дълбока благодарност за подкрепата на Клара. Всяка вечер той търпеливо чакаше сигнала, за да може да се отправи към стекхауса, съсредоточен върху мисията си. Всеки път, когато минаваше през задната врата, усещаше тежестта на света върху раменете си, но също така и нарастващо чувство, че постъпва правилно. Една вечер в Чураскария до Събор ресторантът беше особено елегантен. Масите бяха подредени с бели покривки и запалени свещи, отразявайки приветлива и изискана атмосфера. Клиентелата се наслаждаваше на вечерята с нежен разговор и от време на време смях. Сред редовните посетители беше Беатрис Силва, богата бизнес дама на около 40 години, която наскоро се беше преместила в града. Беше свикнала с строгата рутина и редовните й посещения в ресторанта бяха част от усилията й да се адаптира към новия си живот в града. Седнала на масата, най-близо до сцената, Беатрис наблюдаваше движението около себе си с щателно внимание. Погледът й често беше разсеян, сякаш беше потънала в мисли, които не намираха покой. Имаше нещо в тази нощ, което сякаш привлече вниманието й, но тя не знаеше точно какво. Когато Лукас излезе на сцената, ресторантът кипеше от вълнение и много клиенти бяха нетърпеливи да видят представлението. Беатрис, с внимателния си поглед и елегантна осанка, почти не обърна внимание на младата фигура, която се готвеше да пее. Въпреки това, веднага щом започна да пее, нещо в Беатрис се промени. Гласът му беше ясен и мелодиите, които Лукас изсвири, сякаш докоснаха дълбока част от паметта му. В този момент очите на Беатрис се разшириха. Имаше нещо в тембъра на гласа на Лукас, което предизвикваше интензивни, отдавна забравени спомени. Бележките се лееха като далечно ехо от минало, което тя се опитваше да погребе. Той си спомни Тиаго, мъжа, когото бе обичал с цялата си сила на сърцето си и който трагично почина преди години. Приликата беше обезпокоителна и Беатрис почувства стягане в гърдите си, което започна да се засилва по време на песента. Болката се разпространи като нестихващ огън и Беатрис стана от стола си, опитвайки се да се отърси от смазващото усещане, което я обгърна. Стаята сякаш се въртеше около него и краката му се чувстваха слаби. Зрението се замъгли и звукът от ресторанта се сля в далечно бръмчене. Стягането в гърдите й стана непоносимо и тя с последно усилие сграбчи масата за опора. Преди да разбере какво се случва, Беатрис припадна, падайки на пода. Звукът от удара беше заглушен от мърморенето на стаята, но скоро започнаха да се разнасят викове на тревога. «Извикайте линейка!» извика Пауло Алмейда, който веднага се приближи до Беатрис с изражение на паника и загриженост. Беше свикнал да се справя с много ситуации в ресторанта, но тази беше съвсем различна. Той коленичи до Беатрис, опитвайки се да запази спокойствие, докато умът му препускаше от необходимостта да действа бързо.
Персоналът на ресторанта скоро се притече на помощ, някои вдигнаха телефона, за да се обадят на спешните служби, докато други се опитаха да държат клиентите спокойни и далеч. За миг настъпи хаос и всички бяха съсредоточени да помогнат на Беатрис, която сега лежеше на пода, бледа и в безсъзнание. Лукас, който беше на сцената, завърши изпълнението си и чу нарастващото жужене в стаята, докато видя как се развива сцената. Умът му се изпълни с тревога. Той се опита да слезе от сцената, за да разбере какво се случва, но гледката на Беатрис изчезна и суматохата около него го остави парализиран и безпомощен. Каквото и да беше причинило тази реакция, той знаеше, че е нещо сериозно и тежестта на ситуацията сякаш добави нов слой напрежение към нощта му. Така нощта в Чураскария до Сабор завърши бурно. Докато парамедиците се грижиха за Беатрис, Лукас, все още разтърсен, слезе от сцената и се приближи до Пауло. Той беше до нея, опитвайки се да утеши жената в безсъзнание и се увери, че е осигурена подходяща помощ. «Не си виновен, Лукас», каза Пауло с твърд, успокояващ глас. Ситуацията беше инцидент. Няма причина да се самообвинявате. На следващия ден Лукас реши да посети болницата. Умът му беше пълен с въпроси и той почувства спешна нужда да се увери, че Беатрис е добре. Разходката до болницата беше изпълнена с нервна тревога. Чудеше се защо е толкова загрижен за благосъстоянието на жена, която почти не познаваше. Имаше нещо в нея, което го привличаше, сякаш беше свързана с част от собствения му живот и това го безпокоеше. Когато Лукас пристигна в болницата и беше отведен в стаята на Беатрис, той намери жената да лежи на леглото и изглеждаше крехка. Очите му, първоначално затворени, се отвориха, когато забеляза нечие присъствие. «Кой си ти?» попита Беатрис. Гласът й леко отслабна. «Аз съм Лукас», отвърна той с нежен и почтителен тон. «Пея в Чураскария до Сабор, където ти припадна». Беатрис прикова поглед в него и по лицето й се изписаха объркване и изненада. Отблизо приликата на Люк с Джеймс, бившата му любов, беше още по-поразителна и тревожна. «Познавате ли мъж на име Тиаго?» попита тя почти шепнешком. Лукас поклати глава с объркано изражение. Не познавам никого с това име. Живея в сиропиталище. Баба ми се разболя и бях отгледана от нея, след като баща ми си отиде». Отговорът на Лукас изглеждаше още по-далечен и сложен. Беатрис наблюдаваше момчето с смесица от надежда и отчаяние. И така тя си помисли: това момче има ли някаква връзка с Тиаго? Трябва да разбера повече за него. Междувременно в стекхауса Пауло и Клара обсъдиха инцидента и последиците за бъдещето на Лукас. Собственикът на Чураскария до Сабор извика домашния готвач за частен разговор след събитията от предишната нощ. Седнал на една от масите, Пауло погледна Клара с загрижено изражение. «Той ми напомня за някого», каза Пауло с разочарован тон. «Но не мога да си спомня кой». Клара се съгласи със също толкова замислен поглед. «Той наистина е специален. Има нещо в това момче, което е трудно да се определи, но е ясно, че има уникално присъствие. Трябва да го защитим и да му гарантираме шанса да продължи по пътя си без допълнителни прекъсвания». Пауло кимна, разбирайки сериозността на ситуацията. «Да, и ние също трябва да вземем предвид какво търси Беатрис. Ако има някаква връзка с миналото, трябва да сме готови за всичко. Лукас трябва да бъде в безопасност и ние трябва да го подкрепяме доколкото можем». Когато съдбите на Беатрис и Лукас започнаха да се преплитат по неочаквани начини, сложността на взаимоотношенията между миналото и настоящето започна да се разкрива. В дните след инцидента с стека, Лукас продължи рутината си с решителност, която изглеждаше непоклатима. Всяка вечер, когато излизаше на сцената на Чураско до Сабор, гласът му изпълваше пространството с енергия, която беше едновременно емоционална и вдъхновяваща. Парите, които събираше от представленията си, се натрупваха бавно, но с всяко представление Лукас чувстваше, че е една крачка по-близо до целта си.
да събере сумата, необходима за операцията на баба му Хелена. Междувременно Беатрис се възстановяваше от припадък в болницата. Преживяването дойде като шок за нея, не само заради здравословното й състояние, но и поради непрестанното чувство, че Лукас има необяснима връзка с нейното минало. Дори докато беше под грижите на лекарите и се опитваше да възвърне здравето си, умът му беше неспокоен, луташе се в стари спомени и чувство на дежавю, което не можеше да обясни. Една вечер, след още едно успешно изпълнение, Пауло реши, че е време да разбере по-добре причината зад невероятната отдаденост на Лукас. Той наблюдаваше младия мъж с нарастващо възхищение и все повече се трогваше от страстта и постоянството на момчето. Пол повика Лукас за частен разговор, надявайки се, че това ще изясни някои от съмненията, които имаше. «Ти си невероятен, Лукас», започна Пауло с тон на искрено възхищение. «Но трябва да знам защо го правиш. Каква е причината за цялата тази битка?» Лукас си пое дълбоко въздух, усещайки тежестта на мисията си и доверието, което беше изградил с Пауло. Знаеше, че е дошъл моментът да отвори сърцето си. «Баба ми е болна», започна той с леко треперещ глас. «Има нужда от операция, която е много скъпа. Опитвам се да събера пари, за да й помогна. Тя ме отгледа, откакто баща ми си отиде, но трябваше да отида в сиропиталището след болестта му. Сега искам да направя всичко възможно, за да се грижа за нея». Пауло слушаше внимателно. Сърцето му се свиваше от съчувствие към трудната ситуация, пред която беше изправен Лукас. Разказът на момчето беше трогателен и пълен със смелост. «Ще ти помогна, Лукас», каза Пауло. «Не сте сами в това. Ще направя всичко по силите си, за да ви помогна да постигнете целта си». Думите на Павел донесоха облегчение на Лука, който почувства нова сила да продължи пътуването си. Сигурността, че има подкрепата на Пауло и Стекхауса, изглежда поднови енергията и надеждата му. През следващите дни, когато Лукас продължи с презентациите си, а Беатрис се възстанови в болницата, фрагментите от миналото им започнаха да се преплитат по интригуващ начин. Беатрис, вече по-ясна и с известно време за размисъл, не можеше да се отърси от усещането, че има нещо важно във връзката между Лукас и Тиаго, бившата й любов. Един следобед Беатрис лежеше в болничното си легло, чувствайки дискомфорт и безпокойство не само в тялото си, но и в ума си. Всеки път, когато затвореше очи, спомените на Тиаго се завръщаха, за да я преследват ясно. Той беше преобладаващо присъствие в живота й, любов, която я беше изпълнила и после внезапно я беше напуснала преди години. Приликата на Люк с Джеймс беше неоспорима и смущаваща. Сякаш младата певица носеше частица от миналото на Беатрис, изваждайки на повърхността вихрушка от заровени чувства. Тя си спомни характеристиките, които двамата споделяха. Начина, по който Тиаго се усмихваше, тона на гласа му и дори определени жестове, които Лукас възпроизвеждаше. В болницата Беатрис започва да проучва повече за Лукас в интернет, но не открива нищо. Чудеше се дали може да има истинска връзка между младия мъж и мъжа, когото бе обичала. Мислите му бяха плетеница от надежда и болка, опитвайки се да сглоби парчетата от пъзел, който сякаш нямаше решение. Безпокойството я държеше будна с часове и тя знаеше, че трябва да разбере повече, за да разбере връзката, която чувства. Докато Беатрис се бореше с мислите и чувствата си, Лукас продължи своята рутина в чураскария до Сабор. Неговите изпълнения стават все по-популярни, привличайки все по-големи тълпи всяка вечер. Ресторантът, сега с нова енергия и нарастваща публика, беше свидетелство за таланта и отдадеността на Лукас. Качеството на техните изпълнения направи залата едно от най-оживените места в града. Освен това, Павел пое основна роля в живота на Лука. Повече от просто работодател, Пауло се превърна в баща на младия мъж. Той не само наблюдаваше изпълненията на Лукас, но и беше внимателен към неговото благополучие. Редовните разговори,
Насърчителните думи и мъдрите съвети бяха част от подкрепата, която Павел предлагаше. Той се увери, че Лукас е в безопасност, нахранен и най-важното, не е претоварен от натиска на отговорностите си. Така отношенията между Павел и Лука се развиват по естествен и искрен начин. Павел видя в Лука обещаващ талант и млад мъж с чисто сърце и справедлива кауза. Той изпитваше дълбоко уважение към решимостта на Лукас да се грижи за баба си и беше решен да направи всичко възможно, за да го подкрепи. В една особено натоварена вечер, след затварянето на ресторанта, атмосферата беше по-спокойна и тиха. Ярките светлини на стекхауса бяха угасени и последните музикални ноти все още оттекваха тихо между празните стени. Пауло и Лукас седяха заедно на една от масите, сега разхвърляна, но все още отразяваща част от жизнената енергия, която ресторантът имаше по време на работното време. «Имаш истинска дарба, Лукас», каза Пауло. Гласът му беше пълен с топлина и искреност. «Наистина се гордея с теб». Лукас се усмихна, но изражението на лицето му не можа напълно да скрие загрижеността, която тежеше в очите му. «Благодаря ти, Пауло, но просто искам това да е достатъчно». Пауло забеляза безпокойството на Лукас и с нежен жест сложи утешителна ръка на рамото на младия мъж. «Нека се уверим, че тя получава помощта, от която се нуждае. Вече ти казах това. Ти свърши невероятна работа и аз ще бъда до теб, докато баба ти оздравее». Тези насърчителни думи сякаш донесоха на Лукас моментно облегчение, но той все още носеше тежестта на отговорността. Решителността в сърцето му беше силна, но загрижеността за здравето на Хелена остана постоянна. Междувременно Клара, посветената готвачка на приюта, продължаваше да играе решаваща роля в живота на Лукас. Всяка вечер след вечеря тя помагаше на Лукас да напусне дома, без да бъде забелязан, гарантирайки, че той ще пристигне в ресторанта на време за презентациите си. Загрижеността и за Лукас беше искрена и тя направи всичко възможно, за да го подкрепи в мисията му. Връзката между Клара и Пауло започнала с взаимно уважение, с времето прераства в нещо по-дълбоко. Разговорите за Лукас и стратегиите за по-добра подкрепа му създадоха връзка между тях, която надхвърли професионалната. Те намериха утеха и разбиране един в друг, споделяйки не само притесненията за благосъстоянието на Лукас, но и предизвикателствата и радостите, идващи с техните отговорности. Една нощ приютът беше обгърнат от мирно спокойствие. Другите деца вече спяха и средата изглеждаше подготвена за следващата мисия на Лукас. Той очакваше с нетърпение още едно представление в Чураскария до Събор и се приготвяше да си тръгва, когато Клара влезе в всекидневната, носейки малък, грижливо опакован пакет. Лукас, любопитен, погледна пакета и повдигна вежда. «Какво е това?» попита той с тон, който разкриваше смесица от изненада и очакване. Клара се усмихна с нежен блясък в очите. «Това е облекло», каза тя, подавайки пакета на Лукас. «Мислех, че може да искате нещо специално, което да използвате в презентациите си. До вечера ще бъда в ресторанта, за да те видя как пееш». Очите на Лукас светнаха с искрен ентусиазъм, когато той започна да разопакова пакета. Опаковката беше внимателно отстранена, разкривайки лъскав костюм, който сякаш улавяше светлината по почти магически начин. Тоалетът беше елегантен и изискан, с кройка, която пасваше идеално на стила на нейните презентации. «Благодаря ти, Клара», каза Лукас с блеснали от вълнение очи. «Идеално е. Не знам как да ти благодаря». Клара се усмихна топло, усещайки как сърцето й се стопля, когато видя щастието на Лукас. «Няма за какво, скъпа. Сега излезте и блеснете. Заслужаваш да покажеш на света колко си специален». Лукас носеше костюма с благодарност и гордост, знаейки, че Клара е вложила много грижи и внимание в избора му. Това само увеличи решимостта му да се представи във възможно най-добрата светлина. С последен поглед в огледалото, коригирайки костюма си и се уверявайки, че е перфектен, той напусна приюта, уверен за още една нощ на представления.
По пътя към стекхауса, блясъкът на костюма му блестеше под уличните лампи, отразявайки същата енергия и надежда, които Лукас донесе със себе си на сцената. Изпълненията в Чураскария до събор продължиха да привличат нарастваща тълпа, до голяма степен благодарение на новото облекло, което само добави нотка магия към техните изпълнения. Междувременно в болницата Беатрис се възстановяваше добре и любопитството й към Лукас не намаля. Приликата между младата певица и Тиаго продължаваше да я притеснява и желанието й да разбере повече за него ставаше все по-настоятелно. След като беше изписан няколко часа по-рано, умът му беше далеч от медицинска помощ. Желанието да научи повече за Лукас и всяка възможна връзка с миналото му я мотивира да напусне болницата веднага, що ми беше позволено. Дори с медицински препоръки да си почине, Беатрис беше решена да отиде в ресторанта тази вечер. Импулсът да търси отговори я привлече като магнетична сила. Пристигайки в Чураскария до събор, Беатрис отиде в задната част на ресторанта, където намери дискретно място да седне. Тя все още изглеждаше като някой, който се възстановява, носеше синята болнична рокля и носеше достъпа на ръце. В очите му обаче имаше решителност, която отразяваше дълбочината на търсенето му на отговори. Междувременно Лукас зад кулисите оправяше изкрящия си нов костюм, смесвайки нервност и вълнение. Клара и Пауло го наблюдаваха с насърчителни усмивки. «Готови ли сте да блеснете?» каза Клара, с тон на гордост и подкрепа. Лукас си пое дълбоко въздух, усещайки тежестта на отговорността и топлината на думите на Клара и Пауло. След това той се отправи към сцената, а блясъкът на костюма му отразяваше светлината от прожекторите. Още с качването на Лукас на сцената, заведението веднага утихна, а нетърпеливите клиенти обърнаха внимание на младия мъж, който щеше да изпълни. Той започна да пее и гласът му веднага изпълни пространството, изпълвайки стаята с дълбока емоция. Всяка нота сякаш вибрираше с искреност и страст, а изпълнението беше белязано от интензивност, която плени всички присъстващи. Седнала отзад, Беатрис също наблюдаваше внимателно. Докато Люк пееше, приликата с Джеймс стана още по-очевидна за нея. Сякаш всяко движение и всяка нотка бяха далечно ехо от миналото. Начинът, по който Лукас се движеше на сцената, дълбочината на гласа му и дори начинът, по който гледаше публиката, върнаха спомените, които Беатрис се бе опитала да скрие. Погледът на Беатрис беше прикован в Лукас и умът й се забърза да разбере връзката. Въздействието на представянето на Лукас се усилваше от емоционалното му състояние, правейки всеки детайл да изглежда още по-значим. Докато песента наближаваше към своя край, публиката беше в благоговейна тишина, напълно погълната от изпълнението. Беатрис почувства смесица от шок и надежда, опитвайки се да обработи това, което преживя. Талантът и присъствието на Лукас безспорно бяха свързани с нещо по-дълбоко и усещането, че той може да бъде свързан с Тиаго, беше почти непреодолимо. Когато последната нотка от изпълнението на Лукас изчезна и ресторантът започна да се изпълва с типичното жужене след шоу, Беатрис се изправи от мястото си отзад и тръгна решително към бара, където Пауло организираше нещата поздравления от присъстващите. «Извинете, господин Алмейда», каза Беатрис с леко треперещ глас, изпълнен с осезаемо напрежение. «Трябва да говоря с теб за Лукас». Пауло, когато чу името на Лукас, вдигна поглед към Беатрис. Погледът му стана предпазлив, но той веднага разпозна в нея жената, която беше припаднала по време на едно от изпълненията на момчето. Имаше нещо познато във външния й вид и в начина, по който говореше, което накара Пауло да почувства, че в историята има нещо повече, отколкото си беше представил. «Разбира се, но какво искате да знаете?» попита той, опитвайки се да запази неутрален тон, но внимателно наблюдаваше изражението на Беатрис. Беатрис си пое дълбоко въздух, събирайки внимателно думите си. «Вярвам, че Лукас може да е свързан с някой, когото познавах преди много време, някой негов близък».
може би баща ти, а това означава, че имаме и много силна връзка. Можете ли да ми разкажете повече за неговата история? Пауло се поколеба и вътрешният конфликт се виждаше на лицето му. Той знаеше, че личният живот на Лукас е важен и си беше обещал да защитава младия мъж от всяка нежелана намеса. Лукас остана без майка, а баща му напусна града, започна Пауло с тъжен глас. Той живее в приюта и пее тук, за да събере пари за операцията на баба си, която го настани в сиропиталището, след като се разболя. Думите на Пол връхлитат Беатрис като вълни от бунт. Идеята, че Лукас се бори сам, само за да помогне на баба й, я разигра дълбоко. Сърцето му трепна при мисълта за толкова талантлив и решителен млад мъж, който живее в тази сурова реалност. Трябва да говоря с него, почти умоляващо попита Беатрис. Важно е. Трябва да разбера дали има някаква връзка с миналото. Пол погледна Беатрис, обмисляйки дали да се подчини на молбата му. Знаеше, че Лукас е в деликатна ситуация и не иска животът му да бъде още по-сложен поради външни причини. Въпреки това, когато видя искреността и болката в очите на Беатрис, той осъзна, че този разговор може да бъде решаващ за всички участници. Добре, неохотно се съгласи Пол. Ще се обадя на Лукас, за да говорим с теб, но моля те, внимавай какво питаш. Той вече има много неща, за които да се тревожи. Тогава Пол се отдалечи, за да вземе Лукас, докато Беатрис очакваше с нетърпение отговори, желайки да разбере връзката, която изглеждаше толкова силна. И така, пътят, който всички тези животи проследиха, беше на път да пресече по въздействащ начин. В същото време Лукас, който беше зад кулисите и се подготвяше за следващата презентация, не знаеше, че истината за миналото му предстои да бъде разкрита. И тази нова фаза на откровения и промени показва, че се отварят нови глави в историите на Лука и Беатрис, и в техните преплетени животи ги очаква обещаващо и изпълнено с надежда бъдеще. Лукас, след като чу името му, бързо се приближи до Пол, усещайки смесица от любопитство и нервност. Знаеше, че Беатрис, жената, която беше припаднала по време на презентацията си, го чакаше. Лукас, това е Беатрис Силва, представи Пол, посочвайки бизнес дамата. Тя иска да говори с теб. Лукас се взря в Беатрис, която имаше напрегнато изражение, погледът и без смесица от надежда и опасения. Здравей, Лукас, каза Беатрис, опитвайки се да запази самообладание. Аз исках да говоря с теб за родителите ти. Сърцето на Лукас пламна. Никога не беше получавал въпроси за родителите си по начина, по който Беатрис изглежда се канеше да зададе. Несигурността и любопитството бяха осезаеми. За моите родители, повтори той, малко объркан. Беатрис пое дълбоко въздух, осъзнавайки емоционалния товар, който носеше думите й. Мислех, че може би можеш да бъдеш свързан с някой, когото срещнах. Някой, който беше много важен за мен. Баща ти. Мислех, че той е умрял, но сега започвам да ме питам дали може да има... Гласът ти се счупи малко и тя спря, за да се възстанови. Ако той наистина би могъл да бъде връзката между нас. Лукас, заинтригуван, намръщен. Баща ми, не знам нищо за него. Баба ми винаги казваше, че си тръгва, когато бях твърде малък. Единственото, което си спомням, е, че майка ми почина и че той никога не се върна. Беатрис почувства вълна от съпричастност и болка, когато видя обърканото и тъжно изражение на лицето на Лукас. Баба ти ли е споменавала някога името му? Попита Беатрис, като се наведе леко напред, надежда. Лукас поклати глава, спомняйки си малкото спомени, които имаше. Не, тя никога не е казвала името му. Всеки път, когато питаше, тя сменя темата. Просто знам, че той имаше страхотен талант към музиката, точно като мен. В този момент светлина, запалена в съзнанието на Беатрис. Музикален талант, прилики. И сега тази нова информация ви донесоха вихър от емоции. Името на баща му беше Джеймс, каза Беатрис с треперещ глас. Той и аз бяхме много близки и той също беше талантлив певец. Аз
Не знаех какво му се е случило след заминаването му и всичко стана загадка за мен. Лукас беше парализиран с откровението. „Джеймс, срещнахте ли се баща ми?“ Гласът му беше пълен с неверие. Сега той очертава семейна снимка, която никога не е си представил. Жена му преди него, със собствената си история и неочаквана връзка, може да бъде ключът към разбирането на миналото му. Беатрис кимна, в очите й се образуваха сълзи. „Да, Лукас, срещнах баща ти. Той обичаше теб и майка му повече от всичко, но обстоятелствата го принуждаваха да взема трудни решения. Когато се родихте, имаше време, когато бяхме щастливи заедно. Но тогава всичко се промени.“ С всяка дума на Беатрис Лука почувства съзнанието на съзнанието. Нова перспектива за живота му и миналото му започваше да рисува пред него. „И къде е сега?“ попита Лукас, усещайки нуждата да разберем всичко. „Защо никога не се върна?“ Беатрис се поколеба, решен да намери правилните думи. Той излезе да се опита да намери начин да получи финансова подкрепа, нещо, което би помогнало на вас и майка ви. Но, бомбардиран от минали проблеми, той се изгуби и вече не знаех за него. Потърсих, но не можах да го намеря. Мислех, че е мъртъв. Гласът му стана по-мек, почти шепот. „И никога не съм спирал да се питам какво ти се е случило.“ Последното мълчание беше тежко. Лукас обработваше всичко, което Беатрис си беше казал. „И така, ти ли си майка ми?“ Накрая каза реалността на фактите, които започват да се консолидират. „Да“, каза Беатрис, като взе ръката на Лукас между неговата собствена. „Аз съм майка ти.“ Средата около тях сякаш изчезна, тъй като истината беше установена между тях. Лука погледна Беатрис, търсейки потвърждение, дълбочина на чувствата, които той никога не е изпитвал. „Аз никога не съм знаела, че съществуваш“, каза той с гласовия му ембарго от емоция. „Винаги съм мислил, че имам баба си само. Съжалявам за цялото време, когато бях извън живота ти“, каза Беатрис с нишкана болка в гласа си. Потърсих толкова дълго, но животът ни доведе до различни начини.“ Лукас почувства как сълзите му се търкалят през лицето му, докато той говореше. „Просто исках да разбера. Винаги съм знаела, че има нещо отвъд баба ми, а историите, които тя разказваше, винаги са непълни. Ти си единственият, който може да ми каже истината.“ Беатрис стисна ръката му, а очите й блестяха от сълзи. „Сега, когато сме заедно, нека направим това. Нека разберем заедно. Обещавам, че вече няма да те оставя.“ Между тях се формира нова връзка и Лукас почувства, че най-накрая има шанс да запълни празнината, която съществува в живота му. Присъствието на Беатрис не беше просто успокояващо. Това беше светлина в тъмнината на търсенето му на отговори. Докато разговаряха, Пол наблюдаваше от разстояние, усещайки сърцето си да се напълни, когато видя повторното свързване между майка и син. Той знаеше, че въпреки че пътят напред не беше лесен, сега Лукас имаше някой, който наистина можеше да го подкрепи по време на пътуването му. „Лукас, сигурен съм, че баба ти би се радвала да те види щастлива. И когато тя се възстановява, искам всички да се съберем и да създадем семейството, което винаги е трябвало да бъде“, каза Беатрис, все още държейки ръката на Лукас. На лицето на Лукас се появи колеблива усмивка, идеята за нов живот, който започва да се оформя в съзнанието му. „Наистина се надявам това да се случи“, каза той, като най-накрая усети вълна от топлина и надежда. И така, при разтърсване на чувства, със сложно минало и несигурно бъдеще, Лукас и Беатрис са готови да се изправят заедно със следващите предизвикателства заедно. С разкритата истината, семейството тук се събра и започва да се пише нова глава в живота им. Възможностите бяха огромни и Лукас знаеше, че заедно с Беатрис и с подкрепата на Пауло и Клара най-накрая можеше да се бори не само за здравето на баба си, но и за място в света, което винаги се стреми да има. С пробуждането на емоциите и търсенето на по-добро бъдеще, те бяха готови да се сблъскат с всяко предизвикателство, което възникна на пътя им.
заедно като истинско семейство, което най-накрая се срещна отново.